Добър вечер, вие сте централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. 9 от 10 компонента на проекта за интегриран градски транспорт са изпълнени според отчета му. Мобилна аспирационна система беше дарена на отделението по неонатология във Варненската АГ болница. На 18 юли започва обработката на растителните площи против цикади във Варна. Още една жертва на южния плаж във Варна. Инцидентът е станал вчера около 18 часа и 30 минути, съобщиха от прес-центъра на полицията. Удавил се е 29-годишен мъж от Карнобат. Същия ден от морето са извадени още двама, застрашени от удавяне. Във вторник мъртвото вълнение и дънна яма взеха първата си за сезона жертва 11-годишно дете. Бъдете внимателни на плажа, съобразявайте се с флаговете и предупрежденията на спасителите. Към другите теми. Приятно е да чуеш, че името ти се спряга от различни партии за кандидат-президент. Това е признание и за партията, която ме подкрепи през 2011 година. Това каза във Варна вице-президентът Маргарита Попова. На пътя да се изпълни моята мисия да покаже как трябва да изглежда президентската институция, каза още Попова. На въпросите участвали в президентската надпревара, тя отговори, че за това трябва да се разберат партиите. Вижте. Те трябва да се разберат. Коя формула ще бъде предпочетена в крайна сметка за тази президентска кампания? На какво ще се заложи? Ще може ли да се даде възможност обществото ни да каже, че политически е озряло още, че е пораснало и че трябва да подари на президентската институция този профил на президент и президент и вице-президент, за които аз говоря много в последните повече от три години. И разбира се, няма да подмина, за мен изключително важния въпрос, че бъдещите президент и вице-президент, най-вече държавния глава, трябва да води балансирана външна политика и освен да гледаме на Запад, там където ние и без друго, като манталитет, като обществено устройство, като стремления, като политика, на която сме се обрекли в голямо съгласие преди вече 10 години като членове на Европейския съюз и на Алианса, трябва да гледаме и на изток. Не може, политически примитивно е да водиш външна политика, гледайки само в една посока. Нищо в този свят не е едноизмерно. Нищо. Абсолютно всичко. И нашето мислене, и всичко това, в което в момента си говорим, всичко е многоизмерно. Така че за мен е много важно да има президент и вице-президент, който да води балансирана политика. Не дай си Боже, да има забежки и да се проявява агресия към отделни държави, било то наши съседи или по-далечни, с които можем да си партнираме. 9 от 10 компонента на проекта за интегриран градски транспорт са изпълнени според отчета му. В текста е записано, че не е изградено единствено сервизно хале. Според представения писмен отчет по изпълнението на интегрирания проект за градски транспорт, 9 от 10 му компонента са изпълнени. Документът беше представен пред ресорната комисия към местния парламент, но не беше разгледан, защото ръководителката му Биляна Якова не присъства заради делови ангажименти. В текста е записано, че е изградена автоматизирана билетна система с 536 устройства. Инсталирани са 304 машини за продажби на билети, от които 220 в автобусите, 60 на спирките и 24 на стратегически места в града. Доставени са 150 000 смарт-карти, които ще служат за зареждане на различни тарифни планове. В текста е записано още, че е инсталирана система за осигуряване на предимство на превозните средства на масовия обществен транспорт на кръстовищата, система за информация на пътниците в реално време, като табла по спирките, които са общо 84. Изграден е още център за управление на масовия градски транспорт, който се намира на булевард Съборни. Доставени са софтуер и хардуер за автоматична локализация на автобусите. В отчета е записано, че скоростният коридор е изграден и свързва квартал Владислав Варненчик и Бриз. Извършен е ремонт и рехабилитация на пътната настилка на основните булеварди в града, които попадат в BRT коридора. Завършени са велоалеите с 50 место стоянки. Ремонтирани са крайните пътни спирки. Реализирани са съоръженията за хора с увреждания, закупени са и три микробуса.
Стационарът на онкоболницата в квартала Спарухово е недостъпен за автобусите на градски транспорт, което поставя много пациенти в непосилна ситуация да вървят пеша до болницата. Проблемът беше обсъден на редовното заседание на Комисията по транспорт към местния парламент и спешно ще се търсят варианти за разрешаването му. Онкоболницата доктор Марко Марков в квартала Спарухова е откъсната от системата на градския транспорт, защото пътят до там е тесен и автомобилите паркират от двете страни. Тревожната информация беше коментирана на заседанието на Комисията по транспорт към местния парламент, където беше разгледано писмо от управителя на болницата доктор Георги Кобаков. Да, въпросът го знаем и ние сме го заложили в новата транспортна схема като шатъл, като такава обиколна, която да изнася хората до центъра на Спарухово, там да може да се хване вече който е необходим. Но това ще стане с времевия билет, който като го вземе може да пътува независимо колко прикачвания има за даденото време, за което е. В момента върху това работят безкондукторното заплащане, точно по нея в момента софтуера да оправят колегите от модерен транспорт. В писмото на Георги Кобаков се настоява болницата да бъде включена в новата транспортна схема. След настояване на съветници обаче спешно ще се търси вариант, докато това стане. На заседанието беше коментирана идеята, четящите книга в автобусите да не плащат за билет веднъж месечно. В крайна сметка се реши в деня, когато се открива алея на книгата, пилотно да се експериментира идеята. Директорът на градски транспорт категорично се противопостави на предложението това да се превърне в система. Все едно е аз да предложа, който има билет, да му давам и книга безплатно. Значи, трябва малко да се съобразяваме с градски транспорт. Пак казвам, може да го пробваме един ден, да видим резултата какъв ще е, но съм категорично против това да стане някаква система, в което всеки да носи по една книга, ми то по същия начин да сложим в автобусите тогава, дайте книги, ще ги сложим, който иска, нека чете, който пътува. Да се взема, докато пътува, чете и я връща. Да бъде нещо като подвижна библиотека. На заседанието бяха коментирани и жалби на граждани по различни поводи, свързани с проблеми при използването на карти за градския транспорт. Мобилна аспирационна система беше дарена днес на отделението по неонатология в Варненската АГ болница професор доктор Димитър Стаматов. Апаратурата е осигурена чрез средства, събрани от рециклирани капачки. Резултатите от кампанията за събиране на капачки, която започна през ноември миналата година, вече е на лице. На Варненската АГ болница професор доктор Димитър Стаматов беше дарена мобилна аспирационна система за пневмоторакс. Тя е закупена със средства, събрани след предаване на пластмасови капачки за рециклиране. Тонове пластмаса са дарявани в продължение на месеци от хора от цялата страна. Инициативата за кампанията е на сдружение Аз вярвам и помагам. Само за 5 месеца до началото на април месец ние бяхме събрали 4300 кг пластмасови капачки. Благодарение на тези 4300 кг пластмасови капачки ние успяхме в момента да направим това дарение от името на всички вас. Хората, които събирате капачки, вашите деца, вашите роднини, приятели, близки, офиси. Участниците в благотворителната инициатива са десетки хиляди не само от Варна, а и от много други градове. Капачки са събирани в повече от 60 детски градини и ясли, над 20 училища, офиси, общински и държавни институции, заведения, хотели, магазини, оптики, салони за красота, транспортни и куриерски фирми, супермаркети. 4 тона пластмаса не отиде на бонището като отпадък, а беше предадена на завод за рециклиране. Изборът на апаратура за АГ болницата е направен след консултация за нуждите на отделението. Това е една животоспасяваща система, крайно необходима за отделението по неонатология. Пневмоторакс е едно спешно състояние, както и при възрастни, така и в педиатрията, в неонатологията. И тази система ще помогне за спасяване, реално спасяване на, на бебенца. И още веднъж искам да изкажа своите благодарности. От сдружението призовават всички да събират ненужните пластмасови капачки, които ползват в своето ежедневие, за да се предават за рециклиране и средствата да се оползотворяват за значими нужди. Вече е поръчана апаратура и за родилното отделение в многопрофилната болница Света Анна. Там сдружението ще дари неонатален веноскоп.
Общинското предприятие Комплекс детско хранене отскоро разполага с обновен интернет сайт. В него родителите ще имат пълен достъп до информацията за доставките на храна, както и ще могат активно да участват с мнения и препоръки. Общинското предприятие Комплекс детско хранене е специализирано звено към община Варна. Предметът му на дейност е приготвяне на храна за деца от 10 месечна до 3 годишна възраст, съобразено с изискванията за рационално и диетично хранене на децата в кърмаческата и ранната детска възраст. Общинското предприятие отскоро разполага и с обновен интернет сайт. Благодарение на бившата директорка доктор Георгиева, тя пое инициативата да направим този сайт за по-подробна информация за родителите, където можем да поставяме ежеседмично менютата, тъй като всяка седмица се изготвят нови менюта, ви може също да проследите, има разнообразие. Освен на менютата, там даваме информация за родителите, за здравословно хранене, за съответната възраст, естествено, до 3 годишна възраст. В сайта има още история на предприятието, както и меню, в което родителите могат да напишат своите предложения и сигнали. Комплекс за детско хранене обслужва 23 обекта във Варна. Доставя храна още за 3 кухни за деца, непосещаващи детски заведения, както и разливочен пункт в селото Поли и кварталите Галата и Виница. Започва обработка на растителните площи против цикади във Варна. Пръскането ще започне на 18 юли. Подробностите. Борбата срещу цикадите се извършва двукратно с биоциди, които целят снижаването на сезонната им численост. Общинското предприятие Дезинфекция, дезинсекция и дератизация ще извърши обработка с инсектицид в морската градина на 18, 19 и 20 юли от 5 до 8 часа. Третирането на площите не може да се извърши по-рано, тъй като те са били пръскани на 4, 5 и 6 юли с биоцид срещу комари и следва да се спазва 10-дневен интервал между двете последователни пръсквания. След третирането с препарата, който не е опасен за пчели и хора, ще бъдат поставени предупредителни табели, обясни доктор Антоанета Тончева, директор на общинското предприятие Дезинфекция. Цикадите са дребни бели пухести насекоми, които увреждат растителните видове. Резултатите от изследванията на появилата се в морската градина популация и поисканите писмени становища от регионалната здравна инспекция и от областната дирекция по безопасност на храните показват, че това е вид средиземноморска цикада, която не е опасна за живота и здравето на хората. И отново към темата плаж и море. Офицерският плаж във Варна продължава да е затворен. Забраната за къпане обаче не стряска плажуващите. Последните проби са показали занижени нива на чревни ентерококи и ешерихия коли във водата. Очакват се новите резултати, след което ще стане ясно дали плажът ще бъде отворен. Въпреки предупрежденията на здравните власти, че къпането в морето на офицерския плаж във Варна крие сериозни рискове, десетки летовници продължават да посещават мястото и през делничните дни. Единствената табела, указваща, че зоната е опасна за морски бани, не стряска множеството плажуващи повече от месец, след като бе поставена. Всякакви мръсоти, клони, пластмасови опаковки и метални кенове попадат в морето в района на топлата вода, въпреки че от дни не е имало сериозни валежи от дъжд, оплакват се хората. Тези дни трябва да стане ясно дали регионалната здравна инспекция ще вдигне забраната за къпане. Преди седмица директорът на регионалната здравна инспекция доктор Дочка Михайлова обяви, че последните проби са показали занижени нива на чревни ентерококи и ешерихия коли във водата. Резултатът обаче трябва да се задържи при още 3 поредни проверки, за да падне забраната. В резултат от бързата реакция на горските стражари са предотвратени 2 пожара на територията на Варненска област. С участието и на служителите на пожарната вчера е потушен пожар в частна гора в района Спарухово. По всяка вероятност огънът е причинен от човешка небрежност. Вчера е регистриран пожар и в гора край пътя край Аксаковското село Генерал Кантърджиево. Предполага се, че причината за инцидента е изхвърлена от автомобил неизгасена цигара. Към другите новини, с 1,7 на 100 е поскъпнал транспортът у нас през юни, сочат данни на националната статистика. 1,94 лева е средната цена на дизеловото гориво по бензиностанциите в страната. За сметка на това обаче, данните показват поевтиняване на живота през юни. Дизелът и бензинът са стоките, които поскъпват най-осезаемо в България през месец юни. На фона на поредна месечна дефлация, която отчита националната статистика, цената на нафтата се покачва с 5,5 на 100, а на масовия бензин с почти 4% в сравнение с май. 1,94 лева за литър е средната цена на дизеловото гориво по бензиностанциите в страната.
Логично през юни като цяло поскъпва и транспортът с 1,7%. Рекордно е поскъпването на градския транспорт с 15% и пакетни услуги за почивка и туристически пътувания с 1,7%. За сметка на поскъпване на горива и транспорт, Националният статистически институт отчита поевтиняване на живота през юни, най-вече заради спад на цените на храните и безалкохолните напитки с 1,1%, както и при облеклата и обувките с 0,6%. През юни сме купували по-евтин хляб, трайни колбаси, риба, кисели млека, сирене и кашкавал. При нехранителните стоки и услуги съществено поевтиняват международните полети с близо 10%. Регистрирано е намаление на цените на материалите за текущ ремонт и поддържане на жилища, газообразни горива за битови нужди и въглища. Тъжна вест. Днес след кратко боледуване на 75-годишна възраст почина доцент доктор Станка Киртикова-Маринчева. Тя е основоположник на съвременната детска онкохематология във Варна. Доцент Маринчева е била ръководител на катедрата по педиатрия към Медицинският университет, директор на Общинска дирекция социални дейности и здравно развитие към Община Варна, народен представител от 40-то Народно събрание. Поклонението ще бъде утре от 14 часа в аудиторията на професор Владимир Иванов в университетската болница Света Марина. Поклон пред паметта й. Следват събития от света накратко. Повече от 3000 курортисти бяха евакуирани заради голям пожар, който обхвана 4 къмпинга в Южна Франция, а огнеборец загина на път към пламналите обекти, съобщиха от местните власти. Силни ветрове разгоряха пламъците в района на източните Пиренеи, където хиляди французи и чужденци прекарват лятната си отпуска. 22 бунгала са напълно изгорели. Следват още новини от света. Най-висшият военен ръководител на екстремистската групировка Ислямска държава Абу Омар Ал-Шишани, известен като Омар Чеченец, е бил убит в сражение край иракския град Ширкат, южно от Мусул, предаде новинарския сайт Амак, подкрепящ джихадистите. Сайтът се използва за военни източници, според които Шишани е участвал в битките за отблъскване на офанзивата на иракската армия срещу Мусул, който е бастионът на Ислямска държава в северен Ирак. НАТО и Русия не са успели да преодолеят дълбоките си различия по отношение на конфликта в източна Украина. Това заяви ръководителят на Северноатлантическия пакт Йенс Столтенберг след срещата на съвета НАТО-Русия. Съюзниците и Русия имат огромни устойчиви различия относно Украина. Днес не беше постигнато единомислие, заяви Столтенберг. Съветът все пак е установил необходимостта от регулиране на кризата в Украина с мирни средства по думите на генералния секретар на НАТО. Румънската полиция за борба с организираната престъпност разби мрежа за трафик на хора в централната част на страната. Властите са открили 40 млади мъже и момчета, оковани във вериги в село на 170 км от столицата Букурещ. При операцията са задържани 90 души. 155 участници от 35 страни ще представи тази годишното 27-о издание на Международният балетен конкурс. Той ще бъде открит утре в 20 часа и 30 минути на сцената на Летния театър във Варна. 155 има балетисти от 35 страни ще участват в 27-то издание на Международния балетен конкурс Варна. Първото в света и най-трудно състезание, наричано Балетна олимпиада, започва на 15 юли в Летния театър. Патрон на 27-то издание е вице-президентът на България Маргарита Попова. Събитието е под патронажа на ЮНЕСКО и генералния директор на Световната организация Ирина Бокова. Пристигат много гости, танцори от Аржентина, Бразилия, Мексико и Южна Африка, т.е. участници. Чешката република се вписва отново и се завръща на наша сцена. Също имаме участници от Китай, Корея, Япония, Италия, Румъния, Турция, Сърбия, Словения, Испания, Великобритания, Белгия, Финландия. От името на България ще участват 15 участници, като 7 от тях са чужденци. За трети път ще бъде присъдена специалната награда за най-талантлив млад артист на името на майстор Емил Димитров, създател и дългогодишен двигател на конкурса. Форумът се провежда с подкрепата на Министерството на културата на България. Организатор е Фондация Международен балетен конкурс Варна, съорганизатор Община Варна. Предвиждаме и ще бъде предоставено на вашето внимание, но нека да не открехваме всичко, което обмисляме. Една алея на, както имаме алея на възрожденците, да има и такава, която да има в себе, да притежава в себе си и да бъде изградена с знаци на варненци, които са оставили своето име в историята на града. И това предложение за майстор Димитров категорично ще бъде подкрепено.
Изпълненията на класическа хореография ще продължат до 19 юли. От 21 до 24 юли на класическа и съвременна хореография във втория тур. А третият ще завърши на 27 юли. На 29 юли ще е официалното награждаване на лауреатите на сцената на Летния театър, след което ще последва гала-концерт на наградените от тази годишното издание. А на 30 ще имаме удоволствието да се насладим и на супер гала-концерта, който вече ще бъде и с участието на лауреати от предишни издания на Международния балетен конкурс. Председател на международното жюри, което ще оценява младите танцори, е Владимир Василиев от Русия, единствен носител на голямата награда на Варна в историята на балетния конкурс. На среща с медиите присъства и един от доайените на балетния конкурс, французинът Жил Фукс. Понякога смятам, че съм видял всичко от Варна, но всеки път оставам очарован, когато видя колко млади балетисти идват тук. Те се състезават по най-добрия възможен начин в своето изкуство, което е толкова трудно. Моите адмирации за техните изпълнения. За балетната олимпиада на сцената на Летния театър е изграден нов висококачествен дървен пот, който може да бъде демонтиран и използван отново. Международният балетен конкурс ще продължи до 30 юли. Медиен партньор на фестивала е и телевизия Черно море. В утро в нашия град на 15 юли очаквайте огромни опашки в пунктовете за издаване на карти за пенсионери за градския транспорт. Защо се стига до това и как екипите на градски транспорт се справят с жегите и още за работата за общинския превозвач, разговор с председателят на съвета на директорите Желю Алексиев от 7 часа и 40 минути. Фитнесът и правилното хранене. Какво представлява кросфита и как помага плуването. Ценни съвети и как да влезем във форма още ще научим след 8 часа. В рубриката Крайбрежни градове по света преди 8.30 ще ви отведем до един от най-красивите градове в света – Кейптаун. И още в минутите след 8 часа и 30 минути очаквайте в рубриката Съвети от психолога. И не забравяйте, екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спокойна вечер!